Легендата за Херобрайн. Втора част. Извинявам се за лагането. Нека филмът започне. Херобрайн завладя ти нашия град. Защо ти го направи, Херобрайн? Защо разбиваш това сърце на хората? Убиваш ги безмилостно, смеча си. Защо правиш те, Херобрайн? Ти си създаден от светкавица, а не от огън. Много те мразя, братко. Аз съм по-добър от теб. Ти не можа да ме убиеш. Ден и нощ завладял света. Паля всичко в света. Аз мразя те много, Херобрайн. Ако ти направя още повече да ти блестят очите, искаш ли тогава да те изгоря? Да ти... Как ще го спрем? Не знам, бра. Ще трябва да измислим план, разбираш ли? Хайде. Какъв план? Да се предам и да ме убие. Не. Няма да бъде такова нещо. Той направи всичко. Аз си му били очи, като него. И затова не си да показвам. Оф. И затова носиш тази маска? Да. Срам ми да я махна. Най-добре да се тръгна. Аз съм създан от светкавици и огън. Но той е създаде само светкавици. Следвай ме. Добре. Къде ще ходим? Ще ти покажа на едно място. Специални благодарности на Сорай и Кавита Изненада! Аз съм Туни! Аканша Адити. Ти не каза? Ой, Братко! да бягаме! Няма къде да избягате. Всичко е разрушено и запалено. Не, какво? Запалено! Умри, братко! Умри, дето това е Бягай, бягай! Брат! Къде отиде? За какво? Братко мой! Умира! Къде си? Къде? Няма го. Следва продължение. След продължението очаквате видео, моля. Още ми пари. Заболя ме. Много. Мразя го моя брат Херобрайн. Но къде тръгваш? Да го открия, да го убия. Стой! Никъде няма да ходиш. Защо? Така, ето си. Ох, много ми пари. И много не боли. Но нищо. Аз ще отида при пещерата малко. Какво ще правиш там? Нищо. Ще се огледам. Ще погледна малко. Той иска просто да гледа. Искам, но и няма уби. Херобрайн! Какво? Защо съм влязала в това? Тя не планеш. Стой! Ще гръмнеш! Послушай ме! Умря! Не може да бъде! Ха-ха-ха-ха. Видя ли? Когато се закача с Херобрайн? Морквам. Ще го направя на златен. Какво говориш? Да не идваш към мен? Добре. Аз даже не знам къде си. Защо не видиш? Защо палиш? съм. Моля те, спри го. Добре, ще го спра. Добре, ще го спра. Ще сляза надолу. Стига, ако искаш, но ако... Но какво става? Аз се го чупя. Приятел, събуди се! Много странен стън сънувах. Пак от въглищата. Миналия път сънувах, че пана в лава, а този път, че потъвам. Какво? Не. Мой да кажеш? Кой е това? Херобрайн, ти ли си? Да, 8.
Ново спирала мис Мангъл. Трябва веднага да се скрием. 360 градуса конусовидна четка. Облегчава горните мишки. О, кой го щупи? Лични, Моля те. и плътни. Толкова мангъл. Най-пинто. Херобрайн, не! Ще убиеш брат си! Искам да го убия. Мряза го. Кръстю, Излез! събуди се, приятел, събуди се. Но пак! Но какво става с мен? Сега това пак е сън, нали? Да, защо? Какво стана? Сънувах доста странен сън. Сънувах, че тук първо сънувах. Херобрайн подпали къщата, ама аз не Значи аз не съм сънувал. Ама не ме е убил и теб не е убил. Ама аз сънувах, че падам. Не, той само малко подпали земята. Ама аз сънувах, че падам. Ама това е сън, нали? Да, ама иначе той наистина подпали земята. О, гадно. Ще трябва малко да изляза на чист въздух. Не дей, моля се, не дей. Ти си видял къде? Всичко е подпалил. Чакай. Сега е. Как се промени това? Това е само сън, човече. Само сън. Само сън. Само сън. Херобрайн? Каквото? Ето, голям станал. Ти си видял вратата. Виж от вратата, брато. О, не. Трябва да направим нещо, брато. Какво да направим? Не знам. Ще ти съборя къщата. Но как стане така светът? Не мога сега да ти разказвам, много е дълга историята. Ще ти я разкажа. Ти спа 3 дни. Но какво? Защо се Херобрайн нещо прави? Херобрайн, моля се, престани, братко, да правиш такива неща. Моля се. Всичко се променя? Не искам. Защо се променят цветовете? Всичко правя, Херобрайн. И си във вода в момента. Всичко е объркан в този свят. И как даже се появих в този свят, аз бях с къща и граници. А пък тук се появих изведнъж. Те става, когато се закача с Херобрайн. Херобрайн! Следва Виждане! продължение. Продължение!